Говорим за здраве, щастие и красота през следващите минути. И всъщност ще се опитаме да си отговорим на въпроса, възможно ли е да имаме всичко това? И ако разбира се това е възможно, какви всъщност са механизмите това да стане реално с минимални усилия, не от кого да е, а от самите нас? На този въпрос, а и на останали интересни въпроси, отговор ще ни даде Теодор. Да започнем така с усмивка. Да, ние, както знаеш, когато ми гостуваш, сме доста весели в студиото. Така че ще те помоля. Само да не си развалите грима от смях. Да, ето виждаш, че аз много внимателно така се туширам. Здраве, щастие и красота. Ти си организатор на един такъв форум. Нещата, които правите, са доста интересни. И сега обаче, особено ние жените, смятаме, че ще кажа аз като жена какво смятам. Какво означава хем да си здрав, хем да си щастлив, хем да си, какво беше сега, красив. Възможно да ти кажа това да се случи и сега тук малко автореклама. Възможно е, но какъв всъщност е механизма? Би ли ми отговорил на този въпрос? Аз благодаря за поканата. Надявам се зрителите да се докоснат, интерес, да се докоснат, а тези, които се интересуват от себе си повече, със сигурност ще им е полезен този разговор. Здраве, щастие и красота в България много трудно може да ги срещнем на едно място тези три думички. Знаете, че те са взаимно зависими и ние за това ги обединихме, за това направихме този форум, изложение, в който да обединим фактори, тясно свързани с здравословния начин на живот, с личностното развитие, с позитивното мислене. И когато обединим тези всичките фактори, производители, лектори, ние ще се опитаме да намерим така нотките на една концепция за превенция на здравето, как ние да се чувстваме по-добре в нас самите. Така масово явление, че напоследък хората се отнасят към себе си като квартиранти. Не се отнасят с тялото си като... Че всичко е временно и краткотрайно, но съвсем не е така. Това трябва да разберат хората. Че ние сме хазаи на тялото си, че ние сме господари на тялото си и трябва да му обръщаме внимание. Сега предстои такова събитие, трето издание в Велико Търново. Лекциите, които сме подбрали, са изключително разнообразни. В цялата гама, което обхваща тези три думички. Здраве, щастие и красота. Знаем, че ние имаме физическо тяло, имаме душа, имаме и дух. Щастието идва от това ние вътрешно да сме доволни от себе си. Здравето идва от физическото ни тяло и здраве, но красотата е вече един продукт от тези две неща. Тя може да бъде вътрешна и външна. И когато е такава, може би идеалният вариант, към който ние трябва да се стремим. Затова и нашето мото е самосъвършенстване без консерванти, а чрез живи храни. Кои са тези живи храни сега, освен какво сега, кълновете, какво друго живи храни са... модно да се яде сега, за да сме здрави, красиви и щастливи? Живи храни са всичките сурови плодове и зеленчуци. Нещо по-интересно. Има ли излезна ли нещо на пазара интересно? Защото и за кълновете знам, че са много полезни, има ги, но като че ли така не им обръщат особено внимание хората? Те са най-добрия пример за живи храни. Ние имаме специална лекция, посветена на живите храни. Тя е съпроводена с workshop по замесване на хляб от Лимец. И имаме лектор. Лимец, да. Разкажи малко повече после за Лимец. Така, всъщност няколко изречения. Лимец това е древно тракийско насъждение, което са ползвали тук по нашите земи, нашите праотци. Специфичното за него е, че той има много нисък процент на глутен, почти минимален и не се сравнява с този, който е на сегашната конвенционална пшеница. Той е изключително така бързо навлезе в нашето ежедневие. Все повече хора чуват за него, виждат, пипват, опитват и на самия форум вече ще се дадат точни препоръки как ние да си го приготвим вкъщи. Интересно е, защото ако искам в домашни условия да си приготвя хляб от ще има точно такава лекция, посветена именно на това, как да си направим квас пак от Лимец, домашно.
Всичко свързано с тези неща, ние се опитваме това издание да направим повече практически неща. Ще има workshop. Това е важно, защото може много да си говорим, обаче покажете на хората всъщност какво трябва да правят, за да се чувстват добре в кожите си. Да. Съвсем по-народно му казано. Не знам дали си опитвал Елда. Да. Да. По време на войната, благодарение на Елдата, се оцелява. Армията, мисля, че в Русия, сега вече не мога с години да се ангажирам, защото и аз все пак забравям, но така е оцеляла цяла войска. Да. Благодарение на Елдата. Да. Кюфтета от Елда също е много интересно. Тя мисля, че тези семенца се накисваха, защото аз съм си правила по едно време много... Амарант също... Да. А какво беше това? Едни жълти ситни топчета. В момента не мога да се сета за името точно. Също е по тези диетичните магазини се предлага. Кое е амарант? Не. Жълти дребни топчета, имитира малко гриз, но не, това са пак едни фини. Не мога обегна ми самото наименование, но то е също много полезно. Също може да се приготви под формата на вместо картофи на кюфтета, в случая от тези семена. Не мога да го кажа в момента. Просто ми много информация в един момент. Та за елдата е добре нашите зрители да знаят колко е полезна елдата и да се консумира под различна форма, всъщност. Дали на кюфтета, дали ще бъде закисната с мляко, вода. Мисля, че имаше различни рецепти, може да се погледне в интернет. Да, продължаваме. Другото специфично за самия форум, тъй като той е уникално събитие, е това, че освен лекционна част, ние представяме здравословни храни, представяме биокозметика. Може да погледнеш, да. Да. Хората, които присъстват на форума, виждат продуктите и научават вътре с какво тези продукти могат да им бъдат полезни. Как те да ги ползват, как те да... Има интерес, определено. Да. Ами тук виждаме снимки с Влади Въргала, той е наш приятел, на първото издание идва. Наши лектори са и Мадлена Огафари и Еленко Ангелов идват. Еленко Ангелов, кога най-накрая ще ни го доведеш Еленко Ангелов? Знам, че винаги идва събота или неделя, почивните дни. Ами сега на 23-24, когато е форма, той ще бъде тук в Велико Търново. Той е интересен човек, Еленко Ангелов, особено с неговите неща за конспирациите и тези бели линии, уважаеми зрители, които се разпръскват от самолетите и казват, че това съвсем не е остатък от гориво, т.е. са специални химикали, които попадайки в почвата и след това изпарявайки се, какво се случва? Обгазяват ни яко и след това се разболявали хората. Сега колко е вярно, колко не, това интересни изказвания и проучвания от Еленко Ангелов. Самия той е... Да, той и с тази тематика е известен, но при нас във форума той ще бъде с лекция как да грее успехът от нас. Много по-важно, много по-важна тема подбрахме, за да може хората да не влизат само в негативното, да гледаме и по положителното. Положителното със сигурност винаги е по-силно от негативното. С теб, малко преди да влезем в ефир, това говорихме за тези интересни постеришки при жените, обръсната така едната част от главата. И ти какво ми каза? Много интересно, ще помоля да го повториш. Да, това е тенденция, че жените започват да приличат на мъже. Да, ето, как е възможно, уважаеми зрители? Да, жените започват да приличат на мъже в един момент, а мъжете започват да заприличат все повече на жени. Да, започват да стават по-чувствителни. И какво, тук има нещо сбъркано отгоре или още да чак сега го разбираме или всъщност дойде на този момент на осъзнаването, жените ставаме все по-водещи? Съвременната действителност, еманципацията водят до тези неща. Ние не обръщаме, в смисъл, приемаме ги тези неща. Не можем да сме така да зачеркваме нещо. То има защо да се случва. Да. Най-вероятно има причина да се случва това, защото се оказва, че жените всъщност една голяма част от жените са мъжки момичета. И се оказва, че една жена би изтърпяла много повече негативни емоции или каквото и да е там било, отколкото един мъж. И това не трябва да е срам за мъжете. Обръщам се специално към всички мъжки половини, които ни гледат в момента. Всички мъже са уникално страдащи същества, дори могат да страдат много по-уникално и много по-драматично, отколкото една жена, която би преиграла в повечето случаи в формата си на страдание. Така е, не отричам, че жените страдаме понякога, но като че ли мъжете, оказва, че това са
много фини същества, които умееш ли и знаеш начинът да докоснеш така тънката струна на душата им, те могат да се водят по наистина един безопасен начин. Защото преди какво ни учиха мъжете? Мъжката сила. Той трябва да храни семейство, той трябва да е твърд, той трябва... И какво казаха бабите? Ти си мъж, не трябва да плачеш, което е абсолютна простотия, извинявам се за израза. Не може да кажеш ти на едно подрастващо момче, че е било срамота едва ли не той да се разплаче. Защото следващата тема, след като поговорим с теб, ще си говорим именно точно за неврозите, за депресиите и как може да се депресира един човек още от най-малка, от най-ранна детска възраст. Когато той е стискал цял живот, че не трябва да плаче, защото той е мъжа, той е истинската сила и в един момент точно така, да. Избухва след това. Тъп. Ще ми взимаш ли интервю още или да продължа по темата, да ти дам думата да, сега? Виждам, че се доста запознат. Интересна тематика и ме вълнува. Да. Ще си поговорим след ефир, ако имаш време да изчакаш. Но няма да имаш такова, така че за друг път ще го отложим. Да. Друго, което искам да спомена по отношение на събитието е, че имаме чуждестранно участие. Ого, и чужденци проявяват интерес. Ами, като лектори... Те искат да са красиви като нас, българите, но няма как да стане чак така. Ами... няма как да стане. Поканили сме шампионката на Индия по йога, Пинки Гангас. Пинки Гангас? Да. Защо не каза за Пинки Гангас преди това? Добре. Защо не знам коя, но както и да е, ти ще ми разкажеш повече. Ами, тя е на това означава, че се едно сме поканили най-добрия футболист на Бразилия. Ето, виж си колко интересни неща, но като не го знае човек. Да, в Индия йогата е национален спорт. Нали, там почти всеки трети се занимава с йога. Имаме чуждестранно участие в лицето на Гузалта Джибаева от Узбекистан и на доктор Валерий Шакола, който е иглотерапевт и се занимава с китайска традиционна медицина. Всъщност ние като събитие се опитваме да вземем и нещо и от изтока така. Опитваме се да намерим пресечната точка между традиционната и нетрадиционната медицина. Има ли такава и ако има, къде се пресичат точно? Със сигурност има. Ами, в лекциите... Защото едните са в едната крайност, другите са в другата. Има? Няма. Средно положение няма. Ами ние мислим, че има. И има много лекари, които... Сега хомеопатията стана много популярна като... Не съм съгласна. Тя е популярна хомеопатията от много години, така навлезе в България. Много се тиражираше, много предавания сме снимали едно време за нея. Като че ли сега отричат хомеопатичното лечение. Ами... Не знам доколко си запознат, че вкарвайки едно хомеопатично лекарство, при него различно от спиралата на нашото ДНК, нещо такова променя се, което не е много добре за организма. Ами не съм запознат с Има тънкости, които може би трябва малко повече да опровергавате в един момент. Не знам. Не може при болно вече тяло организъм, при разболяване от грип, да пиеш хомеопатични лекарства и да смяташ, че ще бъдеш излекуван. Най-вероятно те се пият преди това, не знам, така обикновено съм чувала, за да се предпазиш и когато пък усетиш, трябва си малко и доктор да не кажа много, за да усетиш, че се разболяваш, тогава да вземеш хомеопатично лекарство. Ами то тук по-скоро е специфично холистичният подход на лекаря към пациента, нали? От тая гледна точка. Да разбереш, защото всяко едно заболяване е свързано с емоционален проблем. Точно това трябва да се опитат всички хора да разберат. Главата, думите, които изричаме, че това е информация във времето, че всяка една дума се връща като бумеранг към този, който, особено за лошите думи. Винаги това сме казвали, човек, който гледайки друг човек си мисли лоши неща и после се чуди защо на него му се случват. Така интересна е тематиката. Ами да, ние сме го казвали друг път, че светът трябва да се научат хората да мислят позитивно. Това е разковничето. Позитивна мисъл. Спокойствие. Да, почти невъзможно е. Сметки, ток, хляб, мляко, боза, баници. Всеки мисли как да оцелее в днешния ден. Трудно е, сложно е, но трябва да се промени главата. Мисловната дейност трябва да е. То това е пътя. Ако хората знаеха, ще бъде много неинтересно. Не знаят, разбира се, на хората им е трудно. Кой сега ще вземе да си прави самолечение и видите ли, аз сега ето така, едва ли не, как йогите сега бях с тези движения и как трудно е, разбира се, че е трудно да научиш мозъка си да мисли последователно и адекватно. Руснаците имат едно определение, те го казват жизнен опит, който много пречи. Жоп, то на руско означава задник. Добре, осмисли го 3 секунди по-късно. Добре.
И какво е това тук? Какво ще ми разкажеш сега интересно и на нашите зрители? Жизненият опит е този, който е наложил мисловни модели, които ни пречат да мислим позитивно. Жизненият опит. Защото едно малко детенце, което е на 2-3 годинки, то няма обременеността от обществото, няма табутата, няма наложено кое е добро и кое е лошо. Защото това е вече много относително. Ние живеем в някакъв дуален свят. Това е добро, това е лошо. За едни е добро, за вас може да е лошо. Така че това оценяване и води така след себе си, нали, и до тая плоскост, нали, на съмненията, на негативните мисли. Да. На това аз няма да мога да спра липсата на вяра в себе си. Добре, но ти казваш жизнения опит, точно това, което сме натрупили като ние, житейския си опит от тук, защото ние сме комуникативни същества, ние работиме, ние се храним, ние се виждаме с хора. Дори когато спим, комуникираме по някакъв начин, тогава пък, когато съзнанието се отделя, нали, т.е. сънищата идват. Всичко това натрупа, защото един лош сън остава така негативна емоция на следващия ден. Дори когато го помниш с години, това е също, но да се върне на жизнения опит. Не може без него. И то е причината, нали, човек да мисли негативно, защото си натрупал такива отрицателни в повечето случаи. Нали, мозък има тази способност пък да помни само отрицателните емоции и да забравя бързо позитивните мисли. Не знам, така учени са доказали, че помним, има точно обосновка защо помним повече лошото, пък забравяме доброто. Защото имаме по-голяма емоция, когато се запомня. Това е основата. От кое? От доброто или от лошото, което се случва? Всичкото е емоция. Нашите мозъчни клетчици се сплотяват, когато е по-силна емоцията. Ако негативната мисъл е по-силна, аз лично имам по-малко негативни спомени, не знам защо. Защото съм насочен изцяло в по-положителния аспект. Най-вероятно, да. Да. Много е важно за жизнения опит, с кого комуникираме. Да. Всъщност ние сме това, петте човека, с които най-много комуникираме. Те, ако са успели хора и са много успешни, със сигурност и ние ще сме успешни. То няма как да комуникираш с успешни хора, ти да си... Ето, както е пример с храната. Ти си това, с което се храниш. Едва ли не заприличаш на това, с което се храниш. Да. Ма не дайте така, аз нямам толкова много мисъл от различни животински видове. Така че едва ли съм заприличала на пиги, но мисля, че не съм. Теодор, още веднъж да споменем на 23 и 24 март ще се състои този форум Здраве, щастие и красота, което е интересно да разберем как всъщност да се запазим, да се съхраним, ядейки добра, жива и качествена храна без консерванти, за да изглеждаме красиви, за да изглеждаме и най-вече да се научим да мислим позитивно. Позитивни мисли, уважаеми зрители. Ето, сега ви изпращам позитивни мисли. Така трябва да се реагира. Нека да изпратим позитивни мисли на всички, които ни гледат в момента, нека да се усмихнат. Да. Ето така една широка усмивка сега пред екраните и който има някакъв проблем в момента, все едно го няма, защото всичко се решава. Един проблем, минимум 7 решения има. Един проблем, 7 решения, стига само да се насочите в правилната посока. Защо замлъкна? Може би е мой ред да завърша, тъй като очаквам и следващ гост в предаването. Теодор, благодаря ти още веднъж, че беше мой гост. Очаквам те и по-нататък така да ми разкажеш интересни неща. Нали? Трябва да поддържаме визия. Благодаря ти още веднъж. Така. Останете с Прозорец към деня, уважаеми зрители, защото следващата тема е с психотерапевтата Ксения Цветанова. С нея ще си поговорим за неврозите, за депресиите през пролета. И наистина ли е задължително пък точно през пролета да сме в депресия или само е начин на внушение? Останете с нас.